Над 2200 военнослужащи участват в действията по възстановяване на засегнатите населени места от бедствието в Карловско. Само през вчерашния ден на терен са били над 400 военнослужащи. Целта е максимално бързо разчистване на домовете, впоследствие и на дворовете, като процесът ще продължи вероятно и през месец октомври. За целта е необходима леко габаритна техника, с каквато българската армия не разполага.